И здравейте, дами и господа, аз съм Аврито и днес ще снимам Minecraft Diamonds. Мина се 1-2 дни от първият епизод, но днес ще направя нов. И ще продължа нататък епизодите, стига да събера 100 гледания за начало. За начало ще събера 50 там 100 гледания и ще направя трети епизод. Ако не ги събера, все пак явно не сте ми харесали поредицата и няма да продължа. Ще почна да снимам на Half-Life 2. Или пък на тамка, не знам. Най-вероятно е да снимам, ако не ми харесат, и на Half-Life 2. Защото там ще почна, като снимам, да превъртам играта. В този епизод, както виждате, съм хванал брадва, но ще си сложа каменната. Ще го посветя на дърводобивът, защото така да се каже, отвътре къщата ми е малко негостоприемна и мисля да е облицован с май така беше думата, с дърво, обработено дърво, и след това да е издължен нагоре. Мисля, че така ще стане хубаво. Реших да не търся село в другите епизоди, защото все пак напоследък хищ не откривам села. В колко много world съм търсил села и хищ не съм откривал. В Half-Life, честно да ви кажа, харесвам много тази игра, защото има убийства, има такива зомбита, чудовища, оръжията са много яки тамка. И самата игра е яка. Все пак ме кефи много лика на този Морган Фриман. Главният герой в играта. Много е добър лика, но той. Вот, пропуснал съм кол. Сега не пишете в коментарите, Аври, че си много сляп, такива работи, защото това е и дразнещо. За да аз като съм пропуснал нещо, ви да ми го напомняте и да викате нещо от рода на тези неща. Да, така ще е. И бях запален наскоро по Half-Life. Да не си изгубя къщата, че заказах, ще да я изгубя един път. Ходих там по едни мини пещери, ходих и на мен нищо не открих. Тоест, нищо не открих. Много такива ненужни неща. И сега е време да... Да, миналият епизод ходих за риба. И изчакайте малко. И така, върнах се, хора, имах малко работа. Както чухте. Сега да обира и този кол. Вау! За втори път вече го виждам това. И сега работата ми е да убия това тъпо прасе. Мрива, гаджина мръсна. Не, няма да го бия. Ще го кръста. Например... Тъпо прасе. Само ми бягаш. Мислих да те кръста, Ванчо. Но това е игра на име, аз не го харесвам, но за прасе е добре. И не се обиждайте хора, които гледат това видео и се казват Иван. Защото това е много така
Не се отнася за вас. Просто на мен не ми допада това име. Колко ли дърво събрах? И 37. За първи етаж да го облицовам с дъски е достатъчно май. Сега да го превърна в дъски. Так. И изчакайте да видя звукът дали е много силен. Добре. Звукът е добре, защото в последното видео правих един пробен геймплей и звука на Майнкрафт ми беше усилен звука на Майнкрафт до край. И чуваш се много така, как да го нареча, ганно. Едно досадно такова жужжение беше, не знам от какво е. Но като си спрях да се увеличавам толкова много звука и да знам, поспря. Вече не жужжи така както беше преди. И нещо там към YouTube не ми позволява да качвам видеа над 15 минути. Не знам защо, някой от вас, ако знае защо, да напише в коментарите, моля. Защото това горе-долу не ми харесва. Защото последния път правих тамка на една игра геймплей и мислех да го кача, защото стана хубаво видеото. Играта се казваше пак Майнкрафт. На Майнкрафт, само дето правих учебно такова за как се правят отваря на лечението, тамка отваря на силата, тамка... Да, то беше един така учебен клип. И напишете в коментарите за... Не, това няма да го правя. Не искам да правя такива учебни видеа за това. Защото мислех да започна да правя една поредица от учебно видео как да се играе Майнкрафт за тези, които дори изобщо не са я чували. Но в днешно време всички знаят Майнкрафт. Да, така е. Всички знаят Майнкрафт. В другите епизоди Тоест в другия епизод ще започна да правя ферма, защото, както виждате, нямам досег на... Аз докато се строя къщата, защо не взема да опеча рибата? И не се спомням много откъде намерих толкова много кол. Не знам, може... Да, май се сетих. И, значи... Вот. Вярно, тук имаш табелка от... Извинете, хора, пак ще направя една пауза.